Боянски, честит рожден ден! Желая ти повече здраве, повече любов, повече вдъхновение, много хитове. Като се прибереш, ще празнуваме заедно. Поздрави на цялата компания и на здраве от мен. Бобо, здравей! Честит рожден ден! Искам да те питам две неща. Първото е, искам да те питам нещо, дали си от тази планета. Защото друг като теб няма на тази планета. И другото, което искам да те питам е, понеже от известно време съм по Бургас. Какво значи и регистрацията А в Бургас? Защо номерата са А? Честит рожден ден, приятелю! Бъди жив и здрав и много, много обичан! Честит рожден ден, Боби! Желая ти най-щастливият рожден ден. Нека мирът, комфортът и хармонията винаги да царуват в твоя дом. Желая ти здраве, щастие, любов и безброй усмивки. Остани все такъв, какъвто си. Най-прекрасният човек. Обичаме те много. Весел празник! Рожден ден, Боби! Пожелавам ти всичко това, което ти сам би нарекал щастие. Бъди ми жив и здрав и все така спокоен. Пожелавам ти весел и незабравим празник. Здрасти, Боби! Честит рожден ден! Да си жив и здрав, много щастлив, обичан, винаги обграден с позитивни хора, да не губиш музата, която те е вдъхновявала до момента и занапред само хубави неща да ти се случват. Желая ти много хубаво да си изкараш този ден за ограден от любимите хора и скоро ще се видим. Целувки, прегръдки и всичко най, защото го заслужаваш. Чакай, маминка, да ти кажа нещо. Обичаме те! Обичкаме те, мамо! Хубави изкарвани целувки! Целувки! Бобче, честит рожден ден, мамо! Пожелавам ти да си здрав, щастлив, успешен, да осъществиш всичките си идеи, да направиш това, което желаеш от толкова години. Пожелавам ти много любов, да я запазиш, да я съхраниш, да я прегърнеш и най-голямото щастие на света. Обичам те и се гордея с теб. Хубаво изкарване на твоя празник. Обичам те, мамо. Бояне, че си стружен ден, да си здрав и да имаш нестихващо въображение, което да не спира да бълва, да бълва, да бълва. Честит рожден ден, Боби! Ти си един от най-смислените, вдъхновяващи, талантливи и благородни хора, които познавам. Благодарна съм на съдбата, че ни срещна и че имам честа да творим музика заедно. Пожелавам ти да бъдеш здрав, много щастлив, да има винаги обич в сърцето ти и музиката да продължава да бъде твоят свят. Разпръсквай навсякъде от светлината и необятния си талант. Пожелавам ти една успешна, щастлива и пълноценна нова лична година. Много обичи изпращам. Честит рожден ден! Честит рожден ден, Боби! Това е Матея. Това е Дари, това е Вики. Ни пожелаваме ти да си жив и здрав, Много вдъхновен. много любов Много радост. и незабравими приключения и мигове. Обичаме те. Много! Надяваме се скоро да се видим. Две-три казвам честит рожден ден, Боби! Боби! Готови ли сте? Готов, давайте! Честит рожден ден, Боби! Боби, желая ти смисъл в живота и много успехи. Радвам се, че се запознах с теб и че се докоснах до теб и че ми даде толкова ценни съвети. Боби, бъди здрав, жив, щастлив и бъди толкова желан, колкото музиката е желана днес. Аз ти пожелавам много успехи и всичко най-хубаво. Да си жив и здрав, много щастлив и изключително, изключително обичан от всички хора, които ти обичаш. Бъди жив и здрав и преуспявай със страшна скорост в живота.
Здравей, Боянски, честит рожден ден, бъди много здрав, много щастлив. Продължавай все така вдъхновено да твориш и да променяш музикалната реалност в нашия малък български пазар. Много те прегръщам, безкрайно щастлива съм, че те познавам. Ето тук ти показвам малко твои фенове. Пожелавам ти да имаш страхотен празник. Видео трябва да правя, не знам какво да правя, само с очилата, някакъв с така по-гейска музика, Молсън. Не знам, защо съм тук и аз, предпочитам други работи, но все пак да си жив и здрав, бъди все така продуктивен, интелигентен и чаровен за отсрещния пол, не за мен. Чао! Честит рожден ден, много да си здрав. Да си жив и здрав. Много да си успешен. Много да си с късмет. Да си тениските с късмет. Айде пак. Много късмет, много здраве, берекет. Честит рожден ден, брачет. Все да си весел и напред. Раз, два, три, четири, пет. Музиката, хитачки да има. Айде, скоро на Бионсе хит да продуцираш. Дай да не ни забравиш тогава, че сме твои приятели. Да. Честит рожден ден, брат, и весел изкарвай. Айде, честити 50. Честит рожден ден, любов моя! Много неща искам да ти кажа, много неща съм ти казала, но сега ще ти пожелая това, което е най-важно и най-ценно. Бъди здрав, бъди себе си, преуспявай, аз вярвам в теб, бъди щастлив, бъди обичан, заобиколен само от хора с чист порив и енергия. Много те обичам, винаги съм до теб, ще бъда до теб. Весел празник! Много хора те обичат, а аз най-много.